Как се създават добри граждани? Каква е разликата между образование и обучение? Защо понякога добрите бащи имат лоши синове? Могат ли добродетелите да се преподават и как се създават добри граждани? Днес в дискусията по диалога Протагор, Любо, Стоян и професор Христо Тодоров търсят отговор на тези и много други въпроси. Приятно гледане! Стоян, винаги съм се чудил, предвид, че това е отново една част от нашата поредица за платоните диалози. Не ми е било много жегаве, като са ги водили тия диалози? Ми, сигурно е. Не знам, а те обикновено през нощта, не през нощта, но вечерта ги правят, легнали така, приятно. Да. Сега най-голямата жега едва ли са правили диалози, не ти кажа. Така, ами че... ние що правим тогава в най-голямата жега диалози? Това нямало климатични промени тогава, нямало е такива екологични драми. Надявам се. Всъщност имало, ама преди това с Атлантида, те са били някакъв такъв по-междинен. Аз се опитам да разбера при положение, че сега сме къмто средата на юни и вънка камък и дърво се пука горе-долу. Защо си го причиняваме точно в тая кондиция да се опитаме да водиме съдържателни разговори? Хубав климатик за тебе има, не да е така. Що правиш симулации такива? Всичко е наред. Добре, за този супер оквад разговор, мисля, че вече е време да си влеземе и в темата. А днес всъщност ще разглеждаме диалога, който е с Протагор. И тук сега мисля, ще по някакъв начин да запознаваме малко все пак нашите зрители и слушатели. Какво представлява диалога, да им дадем така наречените cliff notes, нали, основните най-важни точки. Кой от вас ще може да се наеме с този тежък таск? А, изобщо не е тежък. Сега трудно е да се датира точно написването на диалога. Тук има големи спорове. Кога точно е написан? Да. Но кога се е състояло самото действие, самия разговор, това доста точно може да се посочи, защото тъй като самия диалог има определени знаци. Сега първо, предполага се, че този разговор се е състоял през 431 година преди Христа в Атина. Очевидно е, че е в Атина, защото с това и започва диалога с веста, че Протагор е пристигнал в Атина. Сега няколко думи да кажа за участниците. Двамата главни герои в диалога са, както винаги, Сократ и, както не винаги, Протагор. Сега, по времето, когато се води този диалог, Протагор е доста възрастен и много прочут човек. Той е известен по цяла Гърция. Той не е от Атина, не е атинянин, затова и идва отвънка. Той е от Абдера. Впрочем, и сега в околностите на Ксанти има едно селце, което се казва Авдира. Аз ходих една година да го видя. Това е родното място на Протагор. И Протагор пристига заедно с цяла свита, свои ученици и почитатели и така нататък, с подвижници, точно така пристига в Атина, заедно с още двама именити философи, софисти. Единия е този е Продик, а другия е Хипи. Значи, на този Хипи има два отделни платонови диалога писани, специално големия Хипи и малкия Хипи, но той си е такъв един от често срещаните. Тоест Сократ обича да говори с софистите. Точно така. Значи, Сократ, или поне платоновия Сократ, така както Сократ е представен от Платон, е човек, който по цялостната си нагласа и по цялостното си поведение схваща себе си като контрапункт на софистите. И сега какво става? Става така, че... нека да кажа сега, има една особена композиционна хватка тук. Тя е много често срещана при платоновите диалози. Това е диалог в диалога. Значи Сократ разказва на неназовани по име свои приятели какво му се е случило, когато той се е срещнал с Протагор. Това е буквално всеки втори платонов диалог е така, че Сократ разправя, бе вчера, еди какво си стана и така. Аз казах. Сега тая рамкова конструкция, тя в дадения случай няма особено голямо значение, т.е. не играе роля. В други диалози има някакво значение. И сега какво става? Сократ разправя така, че както си спял той една нощ, някой много настоятелно чука на вратата му
и го буди, къщата е отворена, вратата е отворена, може да влезе всеки, който иска. Не е такъв случай в къщата на Калий, където е отседнал Протагор. Стражар, там има един бърдянин, един, който седи на вратата, е внук, който пази и много трудно ги пуска, когато отиват. Но всеки случай буди го някой. Кой е това? Едно младо момче, което както изглежда, той го познава, ама не е много близко, близък с него. Хипократ. Хипократ се казва това младото момче. Сега трябва да кажа, че по времето, когато се води този диалог, Протагор е около 60 годишен, а пък Сократ е около 30 годишен. Значи 30-40 годишен някъде в този диапазон. Още е млад биткаджия. Точно така. Още не е стария много мъдър Сократ, който е леко надменен, високомерен и така нататък. Не е точно още такъв. Макар, че той е целият си живот. Но така не, това младо момче хлопа на вратата, он е сънен става и казва се за какво си дошъл. И он е много възбуден, му казва: Сократе, Протагор е пристигнал в Атина. И добре, трябва да ме будиш сега за тая работа. Не, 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 трябва, Протагор е пристигнал в Атина, ай да ме водиш при Протагор. Чакай, бе, чай, не моли ли, чакаш да се съмне, па тогава ще те водя. Не, не, не мога да чакам. Защо, бе, какво искаш от мене? Да ме водиш при Протагор, да ме представиш, защото искам да стана негов ученик. И Сократ, за да не буди членовете на семейството, го изкарва отстрани в градината, малко да говорят отделно, и го пита: добре, бе, ти сега искаш да му станеш ученик, ама знаеш ли на какво ще учи той? Кво искаш? Какъв, като какъв искаш той да те обучава? И се оказа, че Хипократ хабер няма от това. Той знае само, че Протагор е много проджут, обаче е голям учител, на какво точно ще го учи, не знае. Той има един момент, където Хипократ, поставен под натиска на въпросите на Сократ, се изчервява. Засрамва се от това, че не е помислил баш какво точно ще учи при Протагор. Хубаво, не знаеш какво е, ама давай, тръгнали сме вече, дай да вървим. И отиват в къщата на Калий, на вратата седи един стражар там поставен, човек да пази, не пуска. Сократ настоява и как кажи вътре на Протагор, че Сократ е дошъл, и оля се връща и с кисела физиономия все пак ги пуска вътре да влязат. И какво намират вътре? Сега, намират три групи хора. Едната група хора, това е Протагор, който се разхожда достолепно между едни колонади там, съпроводен от една тумба фенове. Фенове, да. Които вървят след него и го слушат и се пулят и такива неща. Попиват. Да, точно така. Знания. Другия па, Продик е легнал под едни много завивки, не е много ясно, що е легнал. Видя ли, че не е жега? Защо е легнал, но около него пак има някакви хора. И третия голям софист, хипи, той па седи на един много висок стол като трон и около него пак са се навъртели някакви хора. И когато Сократ влиза с Хипократ и става ясно, нали, той директно отива при този при Протагор и го заговаря. Казва: тук съм ти довел едно момче, приятелско, съседско, той иска да ти стане ученик. И он се държи леко на дистанция, но като става ясно, че и Сократ е тук, става ясно, че ще има някакъв спор. И групите се обединяват, всичките тумби се събират на едно място и започва този спор. Все едно бой в дискотека. И точно така, не, тъй като виждаш, старинта, да, че влиза някакъв ячък, който е известен такъв по-предизвикателен, събират се всичките. И сега аз мога да разкажа по-нататък как върви работата. Но това вече е разговор. Където е самия разговор, но нека да заковем обаче темата на разговора каква е. Защото самото изясняване на темата, самото изясняване е заложен определен конфликт. И Сократ сега почва да разправя на Протагор следното нещо. Той му каза така: бе, довел съм ти едно момче да го учиш, ти взимаш пари, учиш хора, ма срещу пари. Което общо взето е гадно, нали? Това не се гледа с добро око. Сократ. На тая работа. Не изглежда и другите обаче, защото има един пасаж, в който Протагор казва: бе, нашето изкуство над хубавото говорене, това, на което ние учим младежите, то е много старо, обаче, вика, първите неговите начинатели ги е било срам,
И затова са се правили на други. Не са искали да признаят, че са софисти, т.е. учители срещу пари. Да. Аз съм първи, защото не ми пука, защото съм достатъчно умен. Протагор го казва това. Признавам си, че съм признавам софист. Признавам си, че съм софист и ще разговарям с теб като софист. Точно това е. Да. Но той го, това, когато обяснява на Хипократ Сократ, че всъщност не знае за какво ще го учи и т.н. къде отива при Протагор, той го нарича много нещо, което според мен е характерно. Впрочем, Хипократ е софистът, не е ли като някакъв търговец на едро или продавач на дребно на стоки, с които душата се храни? Нали, с какво се храни душата? Със знания, обаче, някакви да е знания. Нали? Ми тези знания, за разлика от другата храна, остават в човека. Нали? Казва, знанията е невъзможно да ги отнесеш в съд, но след като си платил цената, по необходимост ги приемаш самата си душа и веднъж усвоени, ти си отиваш било с вреда, било с полза. Тоест е много важно с каква храна ще храниш душата и затова трябва да знаеш при кой учител и какво правиш там, нали? Всъщност при този търговец. Нали? Някакъв информиран избор да направиш в супермаркета на идеите. Така че те търговци на едро и продавачи на дребно са софистите. Нали? Гледна точка на Сократ. Но това е най-важната храна, нали, която това е много по-важно. Да. И тук се очертава една категориална двойка, която тя е важна за самия диалог, но тя е важна и с оглед на нашите дни. Това е категориалната двойка между обучение и образование. Много пъти, и в този малък разговор с Хипократ в началото, и после встъпителния разговор с Протагор, където Сократ си изяснява Протагоре, ти какво правиш, на какво ги учиш и така нататък и така нататък. Много пъти се правят едни аналогии, се правят едни сравнения. Нали? Примерно, ако някой може да свири на флейта и друг отиде при него, той ще го научи и какво ще е на края на обучението, какво ще има, и ще има умението да свири на флейта. И много такива умения могат да се посочат. Да, ама тук крайният резултат от този образователен процес, той не е някакво умение. Не е някакво умение. И сега, ако погледнете, и в наши дни е така. Значи ние сме настроили цялата наша образователна система, ама това не го говоря само в България, това е изобщо цяла Европа. Сме настроили образователната система на вълна обучение. На вълна на това да създаваме, така да се каже, сега това е ключовата дума, е компетентности, т.е. умения на хора да вършат определени действия, да вършат определени комплекси от действия. А това, което е образование, формирането на личността, формирането на убеждения, формирането на мислене, него малко сме го турили по-настрана, това, което традиционно го наричаме обща култура. Да. Да. Тоест фокус е върху практичното. Върху практическото и върху ползата. И фактически той тръгва и по тая лайсна Протагор в диалога да обяснява защо неговата работа е полезна. С какво е полезна. Нали, защо е полезно това, което прави. Да, ама съвременните... Значи, нека го отнеса малко по-подробно към съвременната ситуация. Ние имаме образователни институции, повече в англоязичния свят, по-малко в континентална Европа, които са висши училища от типа Liberal Arts, които работят за формиране на обща култура, без да дават ясна специализация на човека. Тези Liberal Arts Colleges, те са от десетки години вече, от 20 години в Америка са в упадък. Защо? Защото има огромен натиск на пазара на труда върху висшето училище. Абе, на нас ни трябват хора, които да могат за бизнеса, да работят. А сега това, че мога цитира дълги пасажи от Шекспир, голяма работа. То си е частен въпрос. Опитай се да го тиражираш това на пазара на труда. Това нещо. Да. Бизнесмените нищо, абсолютно никого хо няма да... Между другото, това е едно от обвиненията към философията като специалност. Да. Образованието по философия. Особено към теб. Какво се случва, нали? Ти си философ и какво от това? Нали, смисъл, какво можеш да правиш? Ето това. Кое умение, с което нали, ще ти напишеш автобиография, си кандидатствам, с това ме е дърводелец. Поне знаеш какво прави дърводелец, философа, какво прави? Да, преди да задълбаваме само в тази тема, тъй като аз имам едно впечатление, което нали, може би не го споделяте, но нали, цялата причина да се влиза в крайна сметка в този разговор е все пак нали, тази фундаментална разлика между това, което мисли принципно Сократ за начин, по който изглежда света и съответно за какво може да познаваме от света, нали, гледна точка на истина и прочее, и това, което мислят софистите, нали, това, което е описано също в този диалог. Тоест, идеята нали, за различни истини и съответно за практически продуктивни истини, които нали, може да имат различните хора, мисля, че допринасят конкретно за това разделение. Това е светогледния фон. Е това. Да. Това е най-последния светогледен фон. Разбирането за това, че в единия случай има една сигурна, окончателна, това е Платоновия Сократ,
истина непоклатима, другото е релативистичното разбиране за истината, че истините от определен зрителен ъгъл са едни, па от друг зрителен ъгъл са други, па втори, па трети и така нататък. Но аз смятам, че тук това място, къде се разделят, концептуално се разделят, и това е точния диалог, нали, в това отношение, обучение и образование, е от културно-историческа гледна точка изключително важно нещо, защото ние и в момента, и до наши дни, водим в сферата на образователните институции вътрешни войни за това какво повече обучение или повече образование. Сега, разбира се, каузата повече образование е с по-слабата кауза, защото за другата кауза са парите. Точно. И за другата кауза са и обещанията, да речем, за кариери, успех, възход и така нататък. Опитай се днеска да убеждаваш някой, че е важно това нещо да си наясно със себе си, с душата си и така нататък. Това нещо, то човек го разбира, ако изобщо стига до там, че е важно, ако преживее някакви кризисни събития. И сега аз буквално преди да дойда тук, преди да си обоя обувките и да дойда тук, прочетох първите две глави от новоизлязлата автобиография на готвача Андре Токев. Той е човек адски умен. И той се е наложил да влезе в затвора, да влезе в пандото, заради пътно-транспортно нарушение, за да разбере това, че да се грижиш за това в душата ти и в ума ти да има ред, е важно. Иначе, защото той това казва, аз казвам, докато бях навън, като е преуспял готвач, нали, с хубав бизнес или ресторантьорски, гониш успеха, правиш парите и така нататък, и изобщо не ти идва на ум, че тук и тук има нужда от присъщност. Да, между другото, практическата психология добре успява да хване тая ниша. Тя, нали, така специфично се отделя от философията, за да отговори именно на тая нужда като практически инструментариум. Защото, нали, точно това в момента, според мен, е в пълен възход. Може да се види по хората, които записват като бройка философия така, и психология. Така, да. Нали, тоест, нали, душата, нали, се инструментализира в една психе, която е съвсем различна от това, за което... Не, съвсем различна, може би не, но е различна от тази, за която... Ще ти дам един по-крайен Сократ пример. Говори храната, която има нуждата. Ние с теб пък сме говорили доста често за, нали, тази паралелна заявка даже на точните науки да захождат теми, които са в, нали, до голяма степен в скопа конкретно на философията или на съответно на и, да говорят или за култура, за естетика и прочее. Нали, смисъл, имаше една брой физици, математици и прочее, нали, които подемат разговорите, които са ти класически liberal arts. Така че в някакъв смисъл това ми е коментар. И ги откъсват от философията. Точно, обаче. Това е проблема. Че не ги остават там и не участват в този разговор, който вече съществува, а го дърпат в своята сфера и почват от нулата едва ли не. Или цитират някакви такива прескачащи цитати, които обаче не са с разбиране, не са целият контекст. Като, нали, тук карти на масата, аз не съм сигурен, че това е грешно. Нали, смисъл, нямам идея, но е интересно да се наблюдава, че някакси тези практичните дисциплини, просто поради факта, че явно се формира някаква форма на вакуум, започват да захождат темите, които е логично да не са там. Да, според мен е много важно, нали, те го питаме, между да създаваш добри граждани. Тук за моята наука е благоразумие при собствените работи, за да може да управлява най-добре собствената си къща, при обществени работи да може с най-голямо умение да ги ръководи както с дела, така и с думи. И той тогава го пита: добре ли те разбирам? Струва ми се, че ти говориш за държавническото изкуство и уверяваш, че създаваш добри граждани. Тоест, нали, това наистина е гражданското образование също като тема, но според мен един много важен въпрос е: защо е нужно образованието? Защото, нали, очевидно имаме нужда да го оправдаем. Нали, учението е ясно. Ще свърши работа, да имаш кариера, да печелиш пари, да получаваш заплата, да си спокоен, нали, че ще можеш да издържаш къщата. Нали, това е малко собствената къща и така нататък. Обаче, за какво ти е образованието? И тук може би е мита на Протагора, нали, за Прометей и Прометей. Хубаво, сега се върнем към, към диалога, но нека само едно изречение да кажа. Значи, това е доста стандартна ситуация. Отдавна е така, че природните науки, поне от 18 век, се опитват, се пробват да решават проблеми, които традиционно принадлежат към философията.
И в това няма нищо лошо и няма нищо нередно в тая работа. Сега само празноглави, философи, фундаменталисти могат да настоят, ама сега що ни пипат нас най-скъпите диаманти тук и... Но това са глупости на търкалета. За мен не говори. Не, ти не си фундаменталист. Той само се радикализира понякога, не че не е фундаменталист. Време на време се дразна от... По-скоро друго искам да кажа, че има... диалог между науките има. И този диалог, той често е плодотворен. Значи аз смятам, че стойността на една философска теория се измерва не по това какво тя може да каже на философите, а това какво може да каже на другите. И съответно доколко има ухо и отворено сърце за това, което идва от света и което идва от другите науки и така нататък. Но сега проблема, който встъпителният проблем е, той е добре, кажи сега Протагора ти какво правиш, нали? Ти на какво си майстор, ти на какво си учител. И Протагор казва общо взето следното нещо. Аз уча хората преди всичко да говорят, уча ги на разум, на справедливост и това има приложение в ойкоса, т.е. в домакинството, в поддържането на частния живот, на практика, икономическия живот. И другото е в обществения живот, в обществените работи. И сега тук Сократ казва нещо много хубаво и същевременно от точка на разговора много коварно. Той казва, чакай бе, хубаво, ти добре, учиш хората на това нещо и те ти вярват. Добре, ма то с ти обществените работи е много особена ситуацията, защото казва той, поне в нашия тук свят, в Атина, в гръцкия свят и така нататък, ми то всеки разбира от обществени работи. И всеки има право да се изказва по тях. И като отидат гражданите в Народното събрание, никой не го пъдят, когато се изкаже по общи дела и да му кажат, че е глупак или нещо такова. Напротив, длъжни са да го изслушат и го изслушват. И тогава идва вече пак тоя мястото на един мит, който Протагор разказва, с който той обяснява своето занятие, мита за Епиметей и Прометей. Накъсно казано става въпрос за следното нещо. Има богове. Боговете са безсмъртни. Все още няма смъртни същества. Смъртните същества са растения, хора, животни. Растения, животни, хора. Решават. Идва времето, идва един момент, много странен и изразил Плато, когато му дошло времето, боговете трябва, кога му е дошло времето, Бог знае. Боговете било знае. Предопределеното. Но в всеки случай, когато му дошло времето, започнали да създават смъртните същества. Да. И тогава Зевс наредил на тия двамата братя Епиметей и Прометей да разпределят един набор от качества по отделните видове живи същества, смъртни същества, така че всеки вид да може да просъществува от тях. И те си направили разделение на труда двамата братя. Епиметей, защото бил по-окумуш, но и по-глупавичък. Прибързан. Такъв той казал, айде аз сега ще разпределя качествата, пък ти ще дойдеш накрая да видиш накрая качествен контрол, дали правилно съм ги разпределил или това. Рекли и направили. Добре, ма. В един момент разпределил. Оре на едни видове, дал сила на други, дебела кожа на трети, бързина, не знам какво. И накрая за хората, като дошли до човека, то не останало, не останали качества. Това го има и вицове за българите. Да. Най-накрая на българите. Да. И как ще просъществуват сега тия същества хората ми, как ще просъществуват? В това време се появил Прометей, чудат се те как да решат задачката и по едно време Прометей вика, аз сега ще хода да чопна, да крадна огъня. И огъня ще помогне на хората да просъществува. Речено, сторен до чопна огъня, нали, крадец, нали, гепили го и го наказали много сурово. Там вече върви мита за Прометей. Добре, но това, което Протагор акцентира тук, разказвайки този мит, е, че поради тая остатъчност на качествата, които останали за хората, хората са едни недовършени същества. Ние бихме казали несъвършени, ама много ми харесва този израз недовършени, недонаправени същества. И иначе те си имат заложбите, да речем да бъдат разумни, да бъдат справедливи, така, всичко имат ги тия заложби, обаче не са развити. Те самите не знаят, че ги имат.
И тогава Протагор надува фанфара и казва, сега идвам аз. Е, такива като мене, те са за това, за да развият онова, което е залегнало като скрита заложба от човека и да го извадят на, на показ. Ние сме е за тая работа. Да доизделкат недодяланото. Точно така да го оправят. И трябва да кажа, че това е много хубава идея за образование. Това е много, много хубава идея за, за образование. Образованието компенсира нашите несъвършенства. И ни формира, т.е. довършване. Довършване, точно така. Да, формирането, образуването, някаква степен може и да търсим, нали, малко насила може би, но образованието е точно това оформяне, което е нужно. В мита има и нещо, което е много любопитно, се появяват две много важни качества, които наред с любовта обединяват хората, и това са срама и справедливостта. Да. И сега ще прочета само един текст, който е много хубав. Нали, защо, нали, всеки има дял в справедливостта? Нали, казва Протагор. И поради тази причина всеки може да говори, нали, за тези обществени неща, нали, за справедливостта включително. Защо всеки може да има власт? Стояне, да. Само обаче шарнирчето е тук. Да. Докато кажи хората ми живеят разпръснато, да, т.е. точно така, самотни, те нямат нужда ни от справедливост, ни от срам. Точно. Добре, ама като живеят разпръснато точно и самотно, животните те са гидат уязвими. Хората ги и затова те се животните ги едат. Да. Затова хората се събират на едно място и правят град. Точно така. И за града трябва вече срам и справедливост. Да. Аз за някаква общност. Това щях да го кажа. Да, т.е. нали, трябва просто да се съберат на едно място заедно, за да се противопоставят на онези, които са взели качествата хубавите преди тях, нали, всъщност. Силата, бързината. Има ногти, нали, докато ние нямаме такива ногти като тяхните и така нататък. Действително, те търсили да се събират и да се спасяват, като създават големи градове. Точно това ще я да цитирам, така че много точно. Да. Но всякога, когато се събирали, те се онеправдавали взаимно, понеже още им липсвало изкуството за обществен живот. Така че отново се разпръсвали и загивали. Тогава Зевс, от страх да не би да загине целият ни род, изпратил Хермес да занесе на хората срама и справедливостта, за да им има ред в градовете и връзки, които създават приятелство. Че срама и справедливостта създават връзките на приятелство. Ние по-нататък казал самия Зевс, се цитира тук, на всички казал Зевс и всеки да има своя дял, понеже ако малцина биха имали дял от тях, както и с другите изкуства, не биха могли да създадат градовете. И установи закон в мое име, който не е способен да има дял от срама и справедливостта, да бъде премахнат като язва от града. Може би това социопатите, нали? Които нямат, те не изпитват, нали? Очевидно, изглежда доста различни неща, между другото. Срам, нали, и справедливост. Нали, очевидно справедливостта тук се възприема... Чувство за справедливост. Да, нещо подобно на срама и на любовта, защото другото, което обвинява в Пирене, е любовта. Тя също обвинява хората. Тук не присъства по това, което Протагор казва. Георги Гочев не случайно ги свързва тези три неща в книгата, която сме коментирали в друг подкаст. Но така ли иначе, интересно е, нали, как тези две неща вървят заедно, за да създава връзки на приятелство между хората и те да могат заедно. Нали, защото ако някой бъде изключен или се самоизключва, нали, той отново минава в това състояние на уязвимост. Нали? Тоест, всеки трябва да има право да участва в тая общност, в която всъщност е възможно и образованието, в крайна сметка. Да. Като тая комбинация от срам и справедливост, аз я намирам за наистина удар в десетката. Защото това са наистина конститутивни категории на общностния живот. Защо? Какво представлява справедливостта? Категорията справедливост фиксира идеята за това да има независима от индивидуалните желания, намерения, интереси и така нататък, мяра, спрямо която те да се измерват. Значи, тя да е някакъв вид обективна, независима мяра. Иначе ще се избият. Да. Хората ще се избият. Ако го оставиш само на съотношение на силите, затова трябва обаче да има едно мерило, което да е независимо от хората и то да стои като златен стандарт за това. И сега, защо срама? Защото той е нужен, за да прибира хората. Когато извършат несправедливост, да има вътрешен регулатор. Съвест, точно така. Вътрешен регулатор да има, който да ти каже, чакай сега, тук сгази лука, съвсем се оля. Нали, така не става тая работа.
Ако е само на външен регулатор, ми те цялата енергия на общността ще отива за това да наказваме. Да овладява другите. Да, да овладява и да потиска. Междуто има пасажи и за наказанието. Да, и за наказанието, точно да възпитава. Да. Ма, и то пак хубаво го е казал. Каза, наказанието не е заради миналото, заради това, което е свършил, а заради бъдещето. За да се поправи. Превенцията. Да, да. Но все пак трябва да кажем, че според мен тая думичка срам, нали, има едно такова разграничение, нали, източните култури на срама и западните на вината. Според мен действително по-точната думичка е вината, нали, но това вече е западно понятие от християнския, вече по-нататък е, но вината и съвестта, която може е организира, еми съвестта е извора на вината в крайна сметка, тя е мястото, където се случва в душата някъде, т.е. една трансформация на тая древногръцка душа е вече по-нататък, тук е срама, по-социалното е някакси. По-социалното е и някакси то е и по-такова, по-малко предпоставки има. Да. Общо взето всеки познава срам, всеки го познава отличен опит това нещо. При положение, че дори човек може да изпитва срам не само заради извършени такива действия и така нататък. Ами само срам чужди заради... Кринч! Ми това беше... това как изглежда? Заради... Скомина. Тази много... Българската дума, да. За това точно. Как изглеждаш... Как изглежда баща ти? Че си прекалено дебел... или да речем си оплешивял, или да си с много рунтъв, или нещо. Само ме оцелваш между другото за момента и трите, нали, смисъл и такова. Не, ти си дебел. Айде. Тръгвам. Ти си стой така и ще си добре. Да. Но, между другото, само един коментар за съвестта. То някакси обаче наистина се усеща като доста подсветно понятие. Е много интересно дали се е имало предвид това нещо, защото ние преди сме го обсъждали това като тема за другите диалози, че съответно от превода, нали, може да имаш някаква загуба на информация, нямайки този контекст, който е бил на физическото тогава. Ами според мен понятието за вина, особено тогава, когато имаш една силна идея за съдба, това нещо го говорихме в един друг подкаст, нали, е било много, много зачатъчно. В смисъл, трябва да е една много по-сложна душа, която според мен християнската традиция развива, когато се, нали, когато гледаш навътре себе си, и тогава вече вината почва да се рои. Нали, ако отвориш наказателния кодекс, ще видиш 20 форми на вина. Нали. Тоест това нещо, според мен, в една Едип, нали, както сме си говорили, той няма как да изпитва вина за какво. Той може да изпитва срам, нали, наистина в някаква степен. Нали, просто социален срам, който е някакси представителната, нали, драматургията на вината, но много на повърхностно ниво, докато вината иска един субект, който вече се е превърнал в деец, а не е просто част от потока на събитията, нали, каквато е съдбата, да речем, и нишките, които там моите плетат. Значи, аз, що се отнася до съвестта, трябва да кажа, мислиш, че гърците са го познавали, познавали са феномена съвест. И това много личи в този прекрасен диалог, нали, апология на Сократ. Това демона на Сократ, личния бог на Сократ, това е всъщност съвестта. Която го спира. Която го спира, да. Той казва, демона, той не ми каза какво да правя. Той ми каза какво да не правя. Като тръгна да върша безобразие, той ме спира. И това е съвестта. Само, че те не могат да го нарекат. Няма я категорията още. Нали, пак трябва християнски контекст, защото съвестта там е гласа на Господ в тебе. Тая структура все още я няма. Но аз смятам, че поначало там, където има хора, където има човешки общности, там познават и съвестта, познават и срама, познават и вината. Сега дали го наричат по този начин? Да. Дали се измисли тия категории вече по този начин? Да, дали са отработени вече, това е друг въпрос. Да, но преживенчески по-скоро ти е. Отличен опит, от опит, нали, на съвместно живеене, това нещо си го има. Да. Аз дори бих казал това, че как има едни неща, които им викаме антропологични константи. Това са характеристики и норми, които могат наистина... Такава норма е, да речем, нормата за гостоприемство. Има я във всички човешки общности, от ескимосите до острова Папуа. Имаш ли, намериш ли странник на пътя, дето не го знаеш и такова. Изисква се и е морално желателно това да му дадеш подслон, храна и вода. Макар че това варира при различните култури, между другото. Имаше някаква много интересна корелация преди години. Ние имахме даже такава лекция в Рацио, между другото, където беше според зависи дали културите са в по-топлата част на Земята или съответно по-студената. И съответно гостоприемството се видоизменя. Тъй като, нали, е свързано с това дали често виждаш такива странници или не. И съответно тогава, според зависи колко висок шанс е това да е риск,
нали, съответно този човек, който има ограничени ресурси, тогава е по-голям шанс и съответно. И топлите да... страни са по-топли в гостоприемство, така ли? Или доколкото знам, да. Това е някакси клише ми изглежда. Не, значи, то, разбира се, при такива архаични общества те са статични. Там има малко движещи се хора. Наистина вероятността да попадне другоселец, както е в разказа на Йовков, да попадне или да наскочиш на другоселец, тя е много, много малка. Но важното е друго, че това, което социалните антрополози виждате, че навсякъде гостоприемството се възнаграждава. Yeah, много, да, има морална награда, насърчава се това нещо. Както да речем антропологична константа, например, защитата на новородените. Не, че няма практики на убийства на новородени. Не, че има такива практики, да. Нормализирани практики. Да, странна обаче, морфология. Обаче никога не е год. Да. Никога. Значи морално никой няма да каже браво. Може да варира в интензитет, но просто го има навсякъде. Да, и, да това част ли, ако да се опитам да върна към диалога от грижата за добродетелта, за която това изправене е грижата за добродетелта, която нали, е свързана и с въпроса, коя е причината, че много добри бащи имат лоши синове. Изобщо възможно ли е човек да се научи на тая добродетел? Това е много важен спор всъщност. Точно така, това е сърцевината на спора. Това е сърцевината на спора тук. Сега на този въпрос защо добри или добродетелни бащи не могат да възпитат добродетелни синове, общо взето има отговор. И този отговор е за това, че то ученето не зависи само от учещия, от учителя, но зависи от учещия. И хората в различна степен се поддават на учене. Това е отговора, който Протагор дава. Тук той казва ми сега ти учиш, ама който си е нали, некадърен. Дарбата е различно раздадена. Дарбата е различна, да. Различно, не от всяко дърво свирка. Да. Различно умни, договори, това точно казва, различно схватливи хора. Има и такива морални инвалиди, които ти му навливаш в главата, но то толкова. И все пак казва, той по-добре е да има нещо, отколкото да няма нищо. Много нали, браво, това е много хубаво, че сети, защото е много тънка мисъл. Значи аз водя в Нов български университет дългогодишни борби с мои колеги, които казват, абе една голяма част от нашите студенти не стават. Те не стават, са необучаеми и защо изобщо хабим сили, време да, и така нататък. И това е тук част от този разговор. Да, точно така. Моя отговор е бил винаги Протагорови. Е бил е такъв по-добре, деца вика, 5 часа да е ходил на университет, все нещо му е влезло в главата, отколкото да подсмърча пред вратата. Добре, по-добре е малко да направиш, но нещо да направиш, отколкото съвсем нищо. Да. Аз съм категорично съгласен. Между другото, малко ми е странно да може си представяме хора, които пък са необучаеми. Това е наистина, по-скоро бихме говорили за хора с някаква форма на патология, но мисъл, да, аз познавам също безкрайно количество прости хора, голяма част от тях са ми приятели, но не мисля, че има хора, които изцяло не подлежат на обработка, не подлежат съответно на някаква форма на интелигентен разговор. Главният проблем е мотивационния. Значи, аз смятам, че един средно интелигентен човек може без особени усилия да завърши повечето дисциплини от висшето образование в България. Има няколко, които не може всеки. Нали, оперно пеене, да речем. Дай да прочета само тази част, която да го чуем как изглежда. Нали, да, звучи. Да. Според мен този син ще стане прочут, който има най-голяма дарба за свирене на флейта. А този, който няма дарба, няма да добие никаква известност. И често синът на един добър флейтист може да бъде посредствен, а на един посредствен флейтист добър. Но всички флейтисти щяха да бъдат музиканти в сравнение с нюките, с тези, които нищо не разбират от флейтата. Да. Ето този, който се струва най-несправедлив в едно правово човешко общество, ще бъде справедлив и майстор в тази област, ако трябва да го сравним с хора, които нямат нито възпитание, нито съдилища, нито закони, нито някаква необходимост, която изобщо да ги принуждава да се грижат за добродетелта. Така че винаги усилието се заслужава в образованието, говорим. Защото ако е обучение, при флейтистите, макар че и тук и това е спасение, но ако ти не можеш да, ако си дърводелец, ама не мога да направиш от едно дърво свирка никога, нали смисъл, може би не е добре да, това е разликата, защото сега да споделя аз един такъв съвсем скорошен пример, има едно ограничение, което се потвърди от Конституционния съд, колко пъти могат да се явят завършили юридическо образование юристи на изпит за правоспособност. Тоест да станат хора, които практикуват правото, а не просто са образовани в правото. Да имат лиценз. Да, тоест да имат умението. В какво се състои? Еми сериозен изпит по цялата материя. Изобщо не е лек. Не можеш със статистика да го вземеш. Не. Да. И ограничават до 3 явявания. Сега има спор дали са 3
3 или 4, но ако се явиш 3 поредни пъти или 4, окей. След което ти вече не можеш да вземеш, нищо се завършил 5-6 години право, имаш образование, но нямаш умението да бъдеш адвокат, да речем, или съдия, или юрист, който практикува. Нали, защото ето едно е теорията в образованието, някакси друго е практика. Имаше голям спор дали всъщност това не ограничава правото на образование. И тръгна един голям разговор всъщност каква е разликата между правото на образование и право на професия. Аз бих могъл да го вклиня, нали, именно в тази разлика между образование и обучение в някаква степен, защото даже имаше и такива гласове, които казаха, не трябва ли да носи отговорност едно висше училище, което е излъгало собствения си възпитаник, дал му е образование, че той разбира нещо от това, което той 4 пъти не може да вземе, за да получи правоспособност на юрист. А, е завършил се. Да, завършил е му образование, обаче не може да практикува, защото има ограничения, които той е ударил, нали, максимум. Тоест, ето, може би наистина имаше, според мен, сериозни гласове, които бяха потвърдени от Конституционния съд, че всъщност, абе, ако не мога да практикуваш, не си добър, ми по-добре да не практикуваш право. Както и при лекарите. Сега един лекар, точно, който 4 пъти не може да вземе изпита. Тоест, някъде трябва да се откажеш, но не и в образование. Тоест, ти можеш да се опитваш да образуваш един човек, но когато става просто за умение, нали, може би тогава е по-различно. Все пак трябва да докараш някакъв минимум, т.е. преди да почнеш да практикуваш и да, да искаш от този човек да свърши някаква работа. Макар че все пак лимита на 3 пак е интересен. И интересен е. Това е, не, той е конвенционално това. Да. Това е изцяло конвенционално. Значи, да. 3 пъти се чупи стомната. Винаги можеш да запиташ, що не е 4. Да. Ако го сложиш на 4, ще пидеш, що па не 5. 400, да. Някакъв начин конвенционално, трябва и да е практикуемо, нали, смисъл да може да се практикува това нещо, защото пък ако дадеш много голям брой възможности, това ангажира, примерно, хора да ги провеждат тези изпити, те са тежки, дълги. Някакъв ограничен ресурс. Да, има ограничен ресурс от време, хора и така нататък. Аз също съм на това мнение, че поначало никой не бива да те спира да се образоваш в каквато и да било област, колкото искаш. Когато дойде ред обаче да изпълняваш някаква обществена функция, професионална, свързана с това, трябва да си има ясна черта и тая особено черта. Особено с толкова отговорност. Нали? Смисъл... И то е свързано с отговорност, това нещо с съдби на хора е свързано и така. Сега за гърците това нещо не е изобщо не е никакъв проблем, защото там няма тая строга дефиниция на професиите. Нали? Знае се дейностите си такова, но фактически общо взето, знае се кой е добър майстор на обувки, кой хубаво свири на флейта, кой е добър стратег, нали, бие врага в битки. Нали? Ясно е, че Темистокъл е добър стратег. Щом е бил персите при Саламин, значи добре. Да, доказва се. А Сократ е добър в баяне, така че баянето, да. Особено във фитнеса, да. Траките са добри в баренето. Той само е дочувал от един лекар там. Да. И добре, сега въпросът по-нататък е... За добродетелта ли? Хубаво, за добродетелта. Ясно е това, че горе-долу се изяснява на къде води обучението на Протагор. И трябва да кажа, че то звучи убедително това нещо, което Протагор казва. Звучи убедително. И стигат до предмета, нали? Защото те въвеждат тук събирателната категория добродетел. И оттам нататък разговора върви около частите на добродетел. Цяло ли е или притежава цяло част? Цяло ли е или части? Могат ли да речем частите да се бият една друга? Примерно, може ли да си смел и разумен? Смел и неразумен, да речем. Справедлив и неразумен. Могат ли тия работи да са? И сега позициите тук са много ясно очертани. Протагор, понеже е релативист, той казва може. Множествена е добродетелта. Това, което наричаме добродетел, то е множествено, може да бъде и вътрешно конфликтно и в това няма проблем. Сократ използва тук една цяла каскада от трикове, такива риторическо-диалектически трикове. И понеже в този ключов момент, нали, средата на диалога, Протагор усеща на къде върви работата. Протагор решава да вземе думата и да говори. Той така се е свикнал, нали? Защото нали, върви със свита той и той, основно той говори. Протагор решава да води разговора така, както при неговите условия, така както той го. Сократ само бодва с разни въпроси, такива провокативни. И в момента, в който изглежда така, че Протагор е обсебил разговора изцяло, тогава Сократ възприема радикалния ход. Казва, Протагоре, ти говориш много дълго, аз не мога да запомня това, което ти говориш, и ще говориш кратко или ставам и си отива. Да, това много хубаво е като текст, като го зачита, се дава
стига, ама искаш ли? Да, много е добро като тек, защото това е просто буквален цирк, нали? Смисъл така, криза на разговора, в който един човек просто си тръгва. Ама това е ироника, Плато, това е литература. Именно, аз това искам да го прочета, защото е много хубаво. Гледай сега. Отсичай малко Сократ, не, Протагоре. Аз съм един такъв човек, казва, не, там с неговата ирония, ама ти си много по-добър, така нататък. Да, и казва, отсичай малко отговорите си, ги прави по-къси. Със това можеш да го използваш като реплика срещу мен някак път, ако тръгне или някой друг. Вече си го записал. Така, за да мога да те следвам. Как искаш да ти отговарям кратко? Да ти отговарям по-кратко, отколкото трябва? Съвсем не отвърнах аз. Колкото трябва ли? Да, отговорих аз. Но дали да ти отговарям колкото аз мисля, че трябва или колкото ти мислиш? Какъв сериозен разговор. После, всеки случай чувал съм, че ти си в състояние на една и съща тема да говориш толкова дълго, това Сократ казва на Протагор, колкото искаш, както и да научиш на това и учениците си, без да изпускаш ни най-малко нишката на разговора, а също така и толкова кратко, та никой да не може да говори по-кратко от теб. Ако искаш да разговаряш с мен, какво условие поставя Сократ, постъпи по втория начин, да се изказваш кратко. И продължаваш ти малко, ще зачета. Сократе, аз съм влизал в словесна борба вече с много хора и ако правих това, което ти искаш от мен, да разговарям тъй както иска моят събеседник, аз нямаше да се покажа по-добър от никого. Нито на Протагор щеше да излезе име в Гърция. А аз, понеже забелявах, че сам не е доволен от отговорите си по-горе и че не би желал да продължи доброволно разговора, ако отговаря на въпроси, като разбрах, че няма повече никаква работа в разговора. Нямам никаква работа в разговора. Виж колко е радикален. Казах, и последно това ще го обръщам. Но аз съвсем не искам Протагор разговорът ни да се води против твоето схващане. Обаче ще разговарям с теб тогава, когато ти поискаш да водиш разговора така, че да мога да те следвам. Както се разправя за теб, ти сам го твърдиш, ти си способен да водиш разговори с дълги и с кратки изказвания. Манипулацията е много зрена. Mm-hmm. Ти си вещ човек. Да, аз обаче не съм в състояние да се справя с дълги речи, въпреки желанието ми да мога. Но понеже ти можеш и двете неща, трябваше да ми отстъпиш, за да се състоеш разговора. Сега, понеже не искаш, аз имам една друга работа. И не бих искал, и не бих имал време за дълги речи. Трябва да върви на едно място, ще си да. Айде, спирам до така. Не, това е чудесно място. Има една друга работа. И сега той, въпросът е в това, че нали, той го манипулира, като казва, понеже, пак тук разликата във възрастта е важна. Да. Фактически, Протагор е на практика два пъти по-възрастен от Сократ. Той не случайно му казва, ти си вещ човек, не, ти си живял много, имаш голям опит. И знаеш ги тия неща. Ми, знаеш ги тия неща и ти можеш и едното и другото. Да. А пък аз бедния, мога само едното, краткото говорене. Затова, айде отстъпи ми, нали, направи го този компромис, говори кратко и така. И сега Протагор естествено се обижда. Обижда се от тая работа, като мисля, че всеки на негово място би се обидил. И дори аз бих се обидил. Защо? Дори Сократ да ти говори. И той се обижда, все едно той му каза, чакай бе, ти ли ще ми кажеш как да говоря? Аз съм Коско Джами, ти тук цяла Гърция ме знае, ти ще ми кажеш как да говоря. Някаква батка тук. Келеш. Общо взето кележа в неговите очи. И тогава се намесват другите. Да. Намесват се другите. Кали го спира. Кали го спира. Първо Кали и говори. Там Алкивиад го защитава. Алкивиад го защитава. Няколко души се намесват и задържат Сократ и предефинират условията на разговора. Точно, това е много интересно. Като предефинирането става така, до този момент Сократ е задавал въпросите, сега казва Протагор, айде ти. Да. Задавай въпросите, пък аз ще отговарям. Опитват се да назначат арбитър, само че Сократ отказва и казва, вие ще жури тук, няма да е арбитър, който да прави. Но търсят средния път, както казват. Много интересно. Някакъв вид посредничество търсят. Да. Сега, Георги в неговата глава за Протагор, Георги Гочев, да. Казва две неща, хубаво ги е забелязал той. Един има две вълни на посредничеството. Едното, това са хора посредници, това са другите участници в диалога, и другото, това е текст. И тук се прехвърля към това място от Симонит, което 15-20 страници. Абсолютно, това е най-досадната част от диалога. Където вземат едно място от Симонит и въпросът е сега дали той е противоречиво, дали той е класически гръцки поет, казва взаимно изключващи се неща. Като тук хватката е в това, че в единия стих този Симонит казва трудно е да станеш добър,
а в другия стих казва: трудно е да си добър. Трудно е да си добър. И тук играта е между ставане и, бъдене. И си. Да, и бъдене, а така. И Сократ тук дръпва така голяма дълга реч, нали, в което обвинява Протагора, да, че просто така. Не е истина. Не, но според мен това пак е такъв риторически похват. Да, ирония, да. Това е риторически похват да му затвори устата, да не го пусне он да приказва. Да, Сократ просто... това няма четене. Да, точно така. Не, да, с мъка го чета това нещо. Да. Много пъти съм го чел. И с мъка го чета и се чуда дори в ушите на съвременниците как е звучало това нещо. Не, нали, не са ли заспивали? Тегаво. Той като цяло разговор тегаво върви, нали, смисъл? Не, но вътре има драматургия, има конфликт, нали, има и хубави обяснения, всичко това държите буде. Докато идва този момент с Симонит и 15-20 страници нали, чоплят там нали, литература на анализ. Абе, цепят косъма на две, нали, някаква такава работа вършат, докато накрая се усещат и се връщат отново. Ами да, и тук е тази, която си говорихме на репликата към поезията. Нали. След като е говорил нали, колко страници и изведнъж, нали, ето виж какво казва. Понеже разговорите върху поезията ми приличат извънредно много на голяите, на посредствените и по-простички хора. Не смисъл, а той това е правил до сега. Не е по-надък. Поради това, че на голяите си не могат поради липса на култура сами да създадат общуване помежду. Това между другото е твоя реплика. Като някакво да кажеш, ще цитираш някой. Нали? Смисъл, особено по поезия. Нали? Поради това така, не могат помежду си със собствения си глас и думи, ценят много флейтистките, като заплащат скъпо един чуж глас, този на флейтите, и с помощта на техния глас поддържат собственото си общество. Но когато се съберат на пир отлични и възпитани хора, ти не би видял помежду им нито флейтисти, нито танцорки, нито китаристки. Те сами са достатъчни да поддържат един разговор със своя собствен глас, без тези празни приказки и шеги, говорят и се изслушват един подир друг, без всякакво безредие, дори и когато биха пили много. Това е много важно. Да има ред в разговора, дори когато се пил много. Това са професионалисти. Абсолютни професионалисти, нали? Без празни приказки. Така и в едно общество от хора, каквито повечето от нас претендират да са, няма никаква нужда от чужд глас, т.е. поезия, цитата на някакви литерата. Нито от поети, които не е възможно да попиташ за това, което казват, понеже като ги въведе, тук е критиката към текста, нали? В разговора във връзка с въпроси, които събеседниците не могат да разрешат, едни твърдят, че поетите мислят едно, а други друго. И това също се твърди за Платон, нали? Когато в момента го коментираме. И последно изречение, такива хора оставят на страна подобен начин на беседване, но разговарят помежду си с собствени сили. Това е неговия метод Сократ. И могат да поискат да дадат обосновка на своите думи. На такива хора мисля, че ти и аз трябва повече да подражаваме, да оставим на страна поетите, да разговаряме сами със собствени средства. Е, следващия път, като дойде на гости Иван Ланджев, ще му кажем нито тук... Да. Поезия... Поетите, флейтистките... Да. Той свири на китара, че... Да. И, не, в крайна сметка те се връщат към разговора и към темата на разговора. И тук вече в последната част опират нещата до това какво е добродетел. Да. Вече фронтално се е такова. Сега, трябва да кажа, че има една тънкост, която Протагор още в началото въвежда. И това е следната тънкост. Значи, Сократ в самото начало още иска да почнем да говорим за това какво е добродетел. Добре, ама Протагор го пързаля и му казва: абе, дай да видим какво повечето хора смятат за добродетел. И оттам нататък те вървят в две паралелни линии. Сократ се тегли към това, дай да видим по същество какво е добродетел, а Протагор дава едни примери с възпитанието, с образованието, с бащите, синовете и така нататък, където се позовава непрекъснато на общото мнение. И това си е такъв интересен логико-семантичен проблем. Едно е да речем да кажеш еди какво си, еди какво си, друго е да кажеш абе еди кой си смята или аз самия мисля. Питах да е човека навън. Или така нататък. Оф, именно такова предаване. 100 човека питаха и отговорих. Да. Ужас. И накрая вече връщат се към това какво е добродетел. Да. И какво става? Върви в тая заключителна част едно сближаване между, появява се категорията знание, между добродетел и знание. И понеже
те оперират не само с добродетелта, но и с нейните противоположности. Що хората вършат недобродетелни неща. Да. Примерно, защо вършат несправедливости, що вършат безобразие и така нататък. Отговора на Сократ, генералният отговор на Сократ, и с който Протагор е съгласен, е защото не знаят. Да. Защото нямат знание. И Протагор му каже, аз точно това правя. Аз им го давам, да, това знание. Да. И Сократ казва, иначе може да се преподава това. И що може да се преподава, ти си на първоначалната позиция, да, на Протагор душа. Да. Но има, все пак има едно такова гвоздече, което казва, мнозина, макар и да не знаят кое е най-доброто, не искат да го вършат. И това е много интересен въпрос. Защо след като знаят, нали, това се изследва между другото, нали, и казва, че са победени от удоволствието, от моментното удоволствие, те знаят какво трябва да правят. И тук има много интересен етически разговор между другото за това кое е добро и кое е зло. Много любопитен. Нали. Протогор в това отношение е абсолютно утилитаристичен такъв. Да, то пак е свързано с субективната истина. Модел. Но за доброто и злото говорим. Кое е добро и кое е зло? Хората знаят, обаче въпреки това не го правят. Нали? И Сократ го обоснова, го оборва това нещо и казва, нали, защото питат, добре, защо? Може би защото, нали, са победени от удоволствието, чакат да ето, удоволствието като добро, страданието като зло. И си казва, нали, добре, ако аз правя нещо и знам, че има нещо по-добро, аз не трябва да правя това добро, защото по-доброто ще ми носи повече удоволствие. Аз трябва да правя по-доброто. Нали, от същата работа по злото. Ако нещо е по-малко зло, а по-добре да го правя, отколкото по-голямо зло. По-голямото зло. И почва ни измервания, което е точно утилитаристически такъв подход. Да, утилитаристското уравнение. Да, и Сократ, значи ние не трябва да знаем какво е добро, а трябва да знаем колко е стойността на удоволствието и това, което, да, нали, злото, страданието, което е. Колко килограма зло. Интересна така. Много тънко трябва да го последи цялата работа тук, нали? Кога си човек е победен от удоволствието, това между другото е много. Нали, аз знам, че не трябва да съм в Фейсбук, нали, да цъкам, да речем, или в ТикТок и така. Обаче, нали, ме случило, някакво удоволствие има явно, което ме кара. Но аз имам по-добро удоволствие. Примерно, мога да чета Платоновите диалози. Не си, трябва да отида там. Нали? Ето, да, това да слушам Свен Ставро. Може да се сложи в. Това е по-малкото зло. Това е по-малкото зло. Но има го това много любопитно, което може да вкараш в, защото сега наистина има много хора, които казват, аз какво правих, половин час съм се загубил време тук да правя нещо, което, защото наистина съм победен от самия себе си. Те две неща, победен от самия себе и да победиш себе си. Да си победен и да победиш. Значи, тук е скрит един много голям проблем и той е нерешен и до ден днешен. Това е проблема за слабостта на волята. Да. Това е проблема, точно Стоян хубаво го дефинира. Как може да знаеш кое е добро и въпреки всичко да действаш в разрез с убеждението си? Да не следваш доброто. И тук вече много са се пробвали, включително мнозина, включително и много добри автори. Аристотел се е пробвал в наши дни, Доналд Дейвидсън. И аз се пробвах преди 15 години, писах една малка статия «Слабост на волята». Не съм доволен от резултата, ама нямам по-добра идея от тая тогавашната. Фактически до това опират нещата тук. Защо вършим неща, които знаем, че не са, не са добри. И това е и деца вика мястото, където катастрофират. Сега, рационализма на Сократ е неудържим. Да. Етическият рационализъм е неудържим. Сократ си мисли, и в това те стават солидарни накрая, той си мисли, че като набавиш недостигащо знание, на хората ще се смислят и ще им дойде кълъв в главата и ще правят целките. Да, така, което трябваше. Ще отворя само една скоба, между другото, защото това пък е една болест, от която аз бях болен, като правих в началото рацио. И даже им бях си намерил наскоро, но от първите интервюта, нека 2012-та, където, нали, идват от БНР и питат, нали, защо го правиш това нещо? И аз казвам, те просто хората им липсва информация. Нали, липсва, не знаят. Да, те просто не знаят. Като съответно, познаете, и съответно, като има повече, нали, всичко ще е супер. Нали, и само стоя и си го гледам, това миналата година съм. Това е хубаво, че човек расте. Боже. Нема, някакси, човек малко и на собствения си гръб трябва тая илюзия. Абсолютно. Да я изпита, за да разбере, че е, за да разбере, че е илюзия. И сега какво става на финала? Ами става така, че не разбират какво е добродетел. Страшна бърбутия става. Голяма каша накрая. Не разбират какво е добродетел. Отлагат го. Нали, отлагат го за друго разглеждане. Обаче се солидаризират в позицията, че има смисъл да се опитваш да образоваш хора, т.е. да преподаваш добродетел. С други думи, той е кълпазанин Протагор, който, към когото Сократ си има открита неприязан. Нали?
той не върши нещо празно, а той върши някаква в основата си полезна и смислена работа. След това детето взима пари, не е много готово. Това с хонорара. Сократ трудно го приглъща. това нещо, ама сега не можеш да очакваш от всички да са герои. Да, нали, да. Дет се вика да даваш акъл пробоно като Сократ, не става тая работа. То даже негото не е точно пробоно, то малко насирано пробоно е такова, нали, никой не е не, той... пожелавал това акъл. Сократ ли? Да, не, в идеалния случай Сократ си казва, аз съм готов, и в Апологията го казва това нещо, и в Едно, там, които са за смъртта, диалозите, той си казва, аз съм готов да разговарям с всеки, който иска да говори с мен. И това е много красиво. Това е, трябва да кажа, истинска философска позиция. Трябва да си готов, дето се казва, и с първия и с последния да разговаряш. Това, че трябва да си готов, тук пак въпросът на Протагор, но кой да е готов? Според кого да е готов? Според Сократа е да си готов или според той, който говори с Сократ да е готов? Нали, отново има, нали, това да си готов, изисква някакво, и Платон го има, нали, особено това учение за писаното учение, нали, то не е за всеки, нали, т.е. има го обаче и тази елитарност в някаква степен. И селекция, да. И това усещане, че той трябва да владее разговора, защото знае как да го насочи, макар че през цялото време казва, че разговорът е отворен, нали, винаги може да се обърне, както в случая. Но цялата работа, няма, според мен, няма една ясна позиция, и това е литературната част, не философската. Макар че няма ясна разлика между тези. Същевременно нещо друго, нали, вече защита на Сократ, който е, иначе е голям шарлатан в диалога, нали, парзаля страшно. И той във всички диалози, така. Да, много малко са... В държавата има места, в които просто аз съм ставал и съм спирал да чета. И много ироничен такъв също. Ами ироничен и мошенничи. Просто го виждаш, че мошенничи и парзаля с събеседника. Не е честен с събеседника. Но за негова чест трябва да кажа, че той успява да удържа този възглед, нали, че не му достига знание. Сега, дали аз знам, че нищо не знам, това е пресилено, тен нищо па не е да не знаеш, но успява да удържа тая открита позиция и готовност да учи от други. Да учи от други. И в дадения случай, това е един от редките случаи, когато той научава нещо от Протагор. Някакси неговата позиция накрая е примирена. Той не е такъв, че да, дум, нали, да кажа, аре, аз съм. Да, обаче той определя правилата, по които се води разговор. Значи знае нещо. Най-малкото знае как трябва да се води разговор, или може би знае, че докъде му стигат силите, в случая това е стратегията му, и казва, аз това така мога и сега. Добре, ми пробвай се по друг начин. Слушай малко. Ема въпросът е, че тук се намесват два мотива, които са трудно съвместими. Да. Единия, това е мотива на търсенето на истината. Ако трябва да си честен се бориш с проблем, с истински проблем, тогава трябва да си честен и да те води проблема. Това да е, нали, кратко, дълго, по един, по втори, какво е такова проблема на води. Другото обаче, и това втория момент е той агонистичния, състезателния момент. Да. Че събрали се с публиката, нали, слуша, има го този състезателен момент, и Протагор го приема това нещо, и Сократ го приема това. Боксов мач, даже има и такъв случай, има боксов удар, има такова сравнение. Да, точно така, явява се и тая боксовата. Протагор го ударял като боксов удар, да. Е, той, защото ни го преразказва на приятели, казва, вика, като го каза това нещо, се едно, че боксов удар ми. И там прехвърля разговора към друг човек само и само да се окупите. Нокдаун има. Малко да... Самия той го казва. Но той е състезателен момент, нали? Не е трудно съвместим с търсене на истината. Да. Защото при търсене на истината, ако погледнем, да кажем, решаването на научни проблеми, там няма място. Няма печелене на точки, да. Не, няма такова място. Там просто те води проблема, кой пръв ще стигне вече до решение, това вече. Като се стигне до решение, всички хвърлят капите във въздуха. Да, това е. Плюс това няма какво да защитаваш, защото ако имаш такъв очевидно на този агонизъм и това противопоставяне, предполага някаква предварителна позиция, която ти противопоставяш на другия и се опитваш да защитиш. Докато ако аз питам, нали, наистина питам, защото аз винаги зад въпросите на Сократ някакси винаги има едно подозрение, че стои нещо. Дори той да го прикрива, дори той да се променя и да е динамично. Често е така. Често е така. Той има предвид нещо. Нали, той затова ги задава и така, той си има една методология, която този метод е подчинен на някаква истина. Нали, докато и той вярва в това, че има истина, нали, той по някакъв начин с метода си я осигурява, нали, който противопоставя на зависите. Факта, че не взима пари дори, за него е
аргумент за това, че начинът, по който той търси истината, е по-добър от това, което прави Протагор, да речем. Тоест има едно усещане, колкото и това да го иронизира Платон, защото той го иронизира многократно. Факт е, аз даже съм питал някой път, ама Платон, сега това мисли ли, че наистина е убедително, защото той има точно обратен ефект за мен понякога. От това описание, което той дава на поведението на Сократ. Викам, сега извинявай, ама това детска работа. Детинско, да, ти го се поставяш, той е Сократ. Уж на големия учител и т.н. Той просто, ако така се държи един философ, нали, който е началото на философ, ми то малко, аз почвам се срамувам. Смисъл, има кринч, нали, също тук. Един кринч, който е много сериозен, разбираш ли? И се чуи сега това Платон, нарочно ли го прави това нещо? Може или наистина, докъде е иронията му? Това е много стрънка работа. Това според мен е голямо достоинство на диалог, защото не знаеш докъде стига Платон в тая ирония. Не може да разбереш. Може и да просто да го учовечава това нещо. В смисъл да придава някаква дълбочина в крайна сметка на истинността на това, че е съществува. Това е, че е ефект на формата, литературната форма. Значи, подобни проблеми при следващата голяма глава в Гърция, при Аристотел, вече няма. Да. Защото формата е трактатна, тя е модологична, подредена, ти си вървиш от А до Я. Както и до сега, така е науката вече. Точно така. Разсъждение след разсъждение, докато тук го има този литературно-драматургичен момент и не можеш да го извадиш. Иначе тепа, ако го няма него, няма да е красиво. Просто няма да е хубаво. Няма да е интересно, няма да има тръпка. Да, трябва да има тръпка и за това остават и тия неясни места. И нали финала е чудесен, където казваме, не можахме този път, ама... Айде прочетем. Като за нашия. Ще трябва да сменим мотивата. Добре, хубаво. Айде за нашия финал. Да. Това е малко преди, всъщност, да. След това има три изречения, така че не е самия финал, но Сократе, нали, това е Протагор му отговаря, обръща към нея. Аз похвалявам твоята ревност и твоя начин да водиш разговора, понеже аз не се смятам изобщо за лош човек, а за завистлив най-малко от всички. За теб съм казвал на мнозина, че от тези, които съм срещал, предимно твои връстници, най-много се възхищавам от теб. Сега това пак не е ясно. Не, връщам комплимента. Колко е искрен в това? Или... И аз твърдя, че не бих се учудил, ако ти би влязал в числото на най-прочутите със своето знание хора. А тези проблеми ние ще ги разгледаме и друг път. Ще купя колело, ама друг път. Когато искам, сега е вече време да се взема с едно друго нещо. Ай, чао. С едно друго нещо, да. Тук се показва. Ето, нали, в средата, когато става това пререкание с дългото и краткото говорене, Сократ казва, да. Той казва, Сократ казва, имам друга работа. Сега накрая Протагор казва, да свършваме, че имам и друга работа. Ма и това е симпатично, защото симпатично. Фактически с това Протагор или Платон там, автора на диалога, той казва, не може пред безкрайно да приказваме, колкото и да е труден, сложен, комплексен проблема, колкото и да сме амбициозни и така нататък, не може вечно да го приказваме. Да, сега ще го затворим, пък другия път пак ще дойде Фатина, пак ще видим, че ще приказваме. Ще има продължение. Да, ще има продължение. Затова Роки има 8 части, нали? Вече не знам дали е актуално Роки, ама някакъв друг филм, нали, който се е все повече. Бързи яростни. Да, бързи яростни е много добър пример. Аз смятам, че това е такъв базов философски жест и то важен философски жест, че правиш някакъв опит да отговориш на някакъв въпрос или да решиш някакъв проблем. Той опит не може да го продължаваш безкрайно. Може същия проблем да го пробваш втори, трети, четвърти път. Има такива философи, които си ревизират позициите. Има такива интелектуално почтени хора, които казват, аз миналата година почина един философ, от когото много съм научил. Ернст Тугендхат, той е един от големите етици. И той по много въпроси е така. Има по 3-4 публикации. Да кажем, страха от смъртта му е тема. И той има през десетина години по една публикация. 3 или 4 са, като казва, аз тогава мислих, че е така, а после се сетих и леди, кой си ме подсети, че тук има логическа грешка и гледам сега да я оправя. Към този момент мисля така, за 10 години казват, да, аз бях изпуснал друго нещо. Да, като версия, 1.02.03.0. Да, точно така. Но той, това, което ме е възхищавало от него и наистина съм се мъчил да се уча от него, е това, че не ставаш роб на интелектуалната си биография. Значи аз хич обичам хегеловците. Нали, от А до Я, от младини до стари години, се едно и също. Да. И защитаваш една голяма схема, която си е създал някога в главата си, като си бил на 25-6 години и така нататък. Еми ти
в живота какво е сега? Цял живот, нали, след това ще правиш. Ще браниш крепостта от, от нападение. Това ми се вижда тъпо. Тъпо е. Но същевременно с това доста сложно. Нали, смисъл, защото минава все пак отново през, през публичното, през някакво признание за това, че има някакво несъвършенство. Повечето от нас не харесваме несъвършенство. Това си минава през някакво его, което трябва да бъде преодоляно. И тази интелектуална честност, която ти изявяваш, си е похвално, но тегаво. Yeah. Май за всички. Има и срам там, между другото. Това, че не си идентичен със себе си, че си казал нещо, което е грешно. А да, защото винаги ще дойде обвинението. Ама ти каза преди 10 години това. Пак ли, значи, то и това не е вярно. Нали? Няма ти вярваме. Е, по-хубаво е това да кажеш, сега съм на друг акъл. Да. Отколкото бях по-рано и виждам къде е нали, недостатъка. Аз и преди малко, като ви разправих за слабостта на волята ми, това е една статия, която съм е писал най-дълго. Значи аз съм е писал една година тая статия, защото не мога да се справя и не се справих. И сега просто не смея да посегна. Имам колеги и приятели, казват, що не пробваш пак? Абе, викам, защото ме е страх, защото пак ще се пробва. Нали, да. Ти си знаеш кога се проваляш, то да. Не е... Между това е голям проблем в правото, ама да не хайджаквам разговора нататък, защото нали, там е много важно. Нали, сега не може 2010 е едно решение, 2020 е друго. Тоест, да. Не може съдията да каже, сега съм на друг акъл. Нали, този аргумент е изключен в някои ситуации просто. Макар, че го казвам. Да. Макар, че го казвам, има тълкователни решения, които са през 10 години и са напълно... Не напълно, но доста различни. Те са по друг начин лимитирани страни съдиите. То може да се смени законодателство... Без да се е сменило обаче. Ага. Го прави това. То има, в крайна сметка, каквото си говорим в обществото, има една идея нали, за консистентността на мненията. Нали. Съответно ти, ако си човек на място... Трябва да си идентичен. Трябва да си този човек и да знаем, че ти правиш точно това нещо. Което, предвидим. Което според мен е много некачествено, защото ако особено имаш някакъв научен прочит на взимане на решение, нали, всяка една информация ти е предпоследна. Съответно, ти винаги имаш предпоследно мнение за нещо до момента, в който имаш по-точна информация. Нали, съответно, за да вземеш по-качествено решение. Да. Тоест, това и самия, може би, Сократ се появява в диалозия, не в диалог. Нали. Да. Много опити, които той прави, много агони, такива диалози, които стигат до задънена улица. Всъщност. Ми, тя е много хубава тази диалогична форма. Значи това, което се губи, е прецизност. Нали, остават много неясноти. Но формата е много хубава дотолкова, доколкото вътрешна свобода голяма. Е по-достъпна сякаш по този начин. Разбира се, в един диалог можеш много неща да кажеш. Тя след това, нали, в по-късни епохи, има опити да се пишат философски диалози, само че не успява да стане водещ жанр. Значи след Аристотел там предсаква работата. Водещия жанр става трактата. И никой не пише диалози, защитавайки докторат, нали смисъл? Да. Няма да стане. Пробвай. Не пробвай по-скоро. Не пробвай, няма да стане. Ще изглежда странно. Ами, момчета, мисля, че успяхме да завържем разговора. Беше доста интересно. Христо, благодаря ти, че ни гостува. Няма защо. Да, не беше скучно, беше добре. Да. Плътно. Не е загубено време. Няма да кажа, имам друга работа. Да. Добре, ми освен да благодарим в такъв случай на нашите слушатели и зрители, че бяха с нас. Надяваме се, че на вас ви беше интересно. Ако имате пък други теми, които вас ви вълнуват или съответно други прочити съответно на някои от диалозите на Платон, винаги може да ни пишете в нашата Facebook или Instagram страници RatioBG, на нашия имейл info@RatioBG или в нашото Discord community в канала на Vox Nihil. Също така, ако решите да ни подкрепите, можете да го направите на ratio.bg/support. Благодаря, че бяхте с нас и до следващия път.